Здравейте! Постоянно получавам въпроси от сорта сега удобно ли е да продам, удобно ли е да купя и кога трябва да излезе от даден пазар. Аз никога не отговарям на тях, защото всеки е различен, индивидуален и начина му на трейдване и инвестиция е съвсем различен от моя. Аз ще ви покажа точно аз как възприемам нещата, как се опитам да влизам в даден трейд, да излизам и съответно се опитвам да нямам загуби. Най-важното нещо преди всеки трейд е това да имаме ясна идея с това какви са нашите цели. Първоначално е удачно да знаем какъв е вход, да имаме цел или в случая изход, примерно процент, време или възвръщаемост на нашата инвестиция. И най-важното нещо, което според мен всички изпускат, е стоп лос. Всеки е индивидуален и всеки от нас по различен начин разбира инвестицията си в криптовалутите. Някои се изхранват с това, а някои просто инвестират, защото знаят, че се очаква да има големи печалби. Всеки е индивидуален и в зависимост от свободното му време и от неговите цели, свободното време и възможността му да трейдва, влиза в дадени пазари. Има различни трейдери, дей трейдери, уик трейдери, year трейдери, но като цяло идеята на всеки един е в зависимост от таймфрейма или така нареченото време, за което той трябва да анализира нещата и да ги приложи на практика в самия трейд. Хората, които нямат време, в по-голямата си част, аз препоръчвам за тях да правят седмичен трейд или поне така да се каже, трейд с добър вход и с динамична промяна на цели. Това означава, че ако входът е бил добър и започне тренда да бъде с тях, е хубаво да продължат максимално повече, за да имат по-голяма печалба. Но като всеки един от тях, препоръчвам да си направят едно блокфолио с монетите, в които са инвестирали. Ползвам програмата Blockfolio, която има и за Android и за iPhone. В тях могат да се интегрират много лесно всички монети, които сте закупили, на каква стойност сте ги закупили, се променя във времето. Второто нещо, което е много важно, е да се следят новините, как те имплементират в развитието на дадена монета, дали тренда става възходящ или нисходящ. И съответно третото е тяхния трейд, как те ще го осъществят като цяло. Ще ви дам един нагледен пример, примерно Waves, BTC, без значение колко е графиката, дали 60 минутна или 4 часова, 12 ден или седмица. Идеята е една и съща, че ако вие сте примерно седмичен трейдър, е хубаво тези неща да ги проверявате примерно един път в седмицата, когато имате възможност, в събота и неделя, когато е свободното време. Новините, дали има ICO-та, дали и те как са се отразили на цената на дадената монета. Съответно, ако го правите всеки ден, трябва да отделяте по 4-5 часа, да следите трендове, да следите новините, да видите макар и минималните стойности, които се променят в дадена монета. Примерът, който съм взел, е Waves BTC 60 минути, без значение какъв е таймфрейма, дали ще бъде 1 час, 4 часа, 5 минути или 1 ден. Нещата са циклични в финансовите пазари и в случая ще дам пример за това как трябва да използваме добрия вход, да имаме цел и съответно стоп лос и как те биха се отразили върху нашата инвестиция, ако тя е трейд. В случая при дадено ниво ние сме преценили по индикаторите, по новините или по нещата, които ние мислим и правим анализи, че са удачни за вход, правим такъв вход, след което очакваме развитието на нашата инвестиция. Първоначално при повишаване на цената в първата червена линия съм сложил 10%, след това 15%, а самия трети около 20%, който ни показва нашата цел. Задължително целта, която сме си поставили, трябва да я осъществим. Без значение дали мислим, че тази монета може да направи 100% профит, ние сме си поставили изход на 20% или 25%. В случая съм преценил, че при дадени нива е удобно да има вход. Направил съм ордър за закупуването на определената монета, след което наистина се е покачила цената й, но ако целта ми е била 20% и аз не съм си поставил ордър при достигане на високите нива, съответно печалба от около 20%, след това пазара се обръща срещу моята идея и в случая след определено време активира моя стоп лос. Това означава, че ако аз не съм поставил ордър за продажба на целта, която съм решил,
и пазарът се обърне, аз вече ще бъда на загуба и вместо да имам печалба от 20%, аз ще имам загуба от около 9-10%. Това означава, че ако съм влязъл с $1000, вместо да имам $200 печалба, аз ще имам вече $900 за по-нататъчно участие в следващите трейдове. За мен разумната граница е около 15-30% печалба в даден пазар. Стойности по 10% според мен са много ниски и вероятността печалба-загуба да бъде малка като процентно отношение е доста голяма и тя не си заслужава, ако не познаем посоката на движение на самия тренд на дадената монета. Задължително трябва да поставим стоп лос, който е примерно в случая около 10% загуба. Препоръчвам на всеки един в еднократен трейд да участва с около 10-15% от своята банка. Да не трейдва с всичките възможни средства, които са му налични, само в един единствен трейд. Това означава, че ако ние направим такъв трейд, ще поемем много голям риск. Ако познаваме всеки един на 3 трейда, ние ще имаме почти нулева загуба. Стоп лоста е едно от най-важните неща и всеки трябва да се научи да го използва. Различните сайтове предлагат различни варианти, като Fill or Kill или Good to Cancel. Те са идентични и подобни, но според мен е най-добре да си използваме стоп лост, когато при дадена стойност, която ние сме избрали, да се постави ордер за продажба, макар и с загуба, на монетите, които ние сме закупили преди това. Препоръчвам отношението печалба-загуба да бъде по-голямо от 1,5-2 към 1. Това означава, както в случая имаме 20% печалба и около 10% загуба, или Risk-Reward Ratio е 2,45. Опцията Stop Loss е една от най-важните. Защо? Примерно, както в случая сме направили вход в дадена точка, макар идеята не е била да бъде къс трейд, но в зависимост от времето и от тренда е станал малко по-дълъг и той би завършил от две точки. Първата точка е активиране на продажба на монетите, които сме закупили с профит, или втората точка е когато имаме съответно активиране на стоп лост. Това означава загубата, която ние преценяваме, че можем да приемем в дадената ситуация за дадената монета. Но ако този стоп лост не е активиран и ние не сме го поставили изобщо, в последствие ние трябва да чакаме да видим как ще се развие пазара. А в случая този пазар се развива, както виждате, с нисходящ тренд и съответно нашите загуби биха били много по-големи, отколкото ако се беше активирал този стоп лост. Идеята на стоп лост в случая на движение на тренда срещу нашата прогноза е за това, че той ще ни спести по-големи загуби. Реално погледнато, ако имаме отношение печалба-загуба 3 към 1, това означава, че ние трябва да познаваме един на всеки 3 трейда, за да нямаме загуба. Ако познавате по-голям процент, съответно печалбата ще ви бъде и по-голяма. В зависимост от това, вие какво свободно време имате, как смятате да инвестирате в тези криптовалути, дали краткосрочно, дългосрочно. Под дългосрочно аз разбирам 1, 2, 3, 5 години. Това означава, че без значение дали ще влезете в позиция в момента малко в по-високи стойности, ако вярвате, че дадена монета ще достигне много голям профит, не ви трябва стоп лост. Просто инвестирате, изчаквате, когато вие прецените, че е достигнала вашата цел, макар 100, 200, 1000%, ви е необходимо да я осъществите чрез продажба на тези монети. Поради динамичността на пазара в момента и нейният нисходящ тренд, препоръчвам в момента по-голямата част от вас да не влизат в къси позиции, а нещата да се обмислят в по-дългосрочен план, в зависимост от монетите, които вие сте направили като избор да притежавате. Желая успех на всички, купувайте ниско и продавайте високо. Успех!